Ако си готова вече да кажеш не, то добре си ни дошла в третата серия от женски архетипи. Както знаеш, ние имаме абсолютно всички архетипи в нас. Някои са активни, други са пасивни или подтиснати, защото живота така ни е направил. И тези, които са подтиснати, контролират живота ни тайно. Когато говорим за жената войн, в здравословната си изява, тя е тази, която поставя граници, може да каже не без да дава обяснения, ще каже истината, дори и това да доведе до конфликт. Но, когато е прекалено активна тази наша страна, ние започваме да водим битки, дори когато няма битка. Супер контролиращи сме нас и всички около нас. Изтощени сме. Смятаме, че нон-стоп трябва да се доказваме и да показваме силата си. Когато тази форма обаче е пасивна, ти избягваш конфликти, премълчаваш си или с един тих глас си казваш: то това не е важно, то няма смисъл да се обаждам, но вътрешно знаеш, че е важно. Ако искаш да се свържеш с този архетип, е важно да вземеш решение, да поставяш граници около себе си, а не стени. Има разлика между двете. И не само да вземеш решение, но и да действаш. Да не се влияеш толкова от мнението на хората и да не искаш за всяко нещо разрешение. Да. Не позволявай на перфекционизма да те парализира. Както виждаш, нямаме го тук. Гарам го нямаме този перфекционизъм. Кой, къде, не. Така че задай си въпрос. Къде в живота си е време да застанеш на твоя страна? Къде трябва да кажеш не? И къде трябва да говориш, вместо да мълчиш? До следващия път.